Добър вечер, вие сте Сикаст, подкаста с главно П, за да няма държава с главно Д. Днес е 17 декември 2025 година, сряда, епизод 15. Ще си говорим за патакламата боя в парламента между Радостин Василев и един депутат от ДПС Ново начало, чието име ми е малко сложно да запомня, ще разберете защо. Поредния епизод от сагата Бюджет. Общо взето четвърто или пето предлагане на бюджет се случи, също много драми. И ще си говорим и за инфлация, но преди това един такъв много стресираща новина, честно казано. Аз си бях казал, че в този подкаст, във всички подкасти, няма да засягам битовизми, няма да засягам теми като баба дала 50 000 лева на телефонни измамници или тежка пътна катастрофа, 10 души са умрели на магистрала Тракия. Нали? Аз не харесвам такива новини. Това за мен са отрицателни новини, няма нищо, което ти да научиш от тях, няма нищо полезно от тях, но днес ще направя това изключение и много бързо ще кажа първата ни новина, която е, че директора на 138 училище в София е сложил скрити камери, 11 на брой, в тоалетните на училището. И камерите са били направени с някаква обществена поръчка през училището, като самата обществена поръчка пише, че така те са 11 скрити камери, които са свързани през приложение директно на неговия телефон. Т.е. той може да си гледа реално всичко на запис. Според полицията самите камери са били сложени, т.е. някои от камерите са били сложени точно над писоарите в тоалетните. Направен обиск на дома му и са намерени 11 флашки, 3 лаптопа и 3 компютъра, на които потенциално има записи и някакви материали. В случая този директор има така две обвинения за използване на нерегламентирани устройства и за разпространение на порнографско съдържание, което е тук в случая даже на непълнолетен, което се наказва с до 8 години лишаване от свобода. Аз лично съм в шок и цялото нещо, целият скандал е тръгнал от това, че понеделник вечер леляна ученичка подава сигнал за съмнения за скрити камери в тези санитарни помещения, нали? Т.е. в тоалетните на едно училище. На 3 етажа на тоалетните, във всички тоалетни имало скрити камери, сложени от директора. И тук по принцип сега това мога да го направя и последна тема, но наистина искам да се занимавам и ще го кажа много накратко. В България педофилията е нещо, което няма за мен измерение някъде другаде. В смисъл, тя е нещо толкова нормално. Нали, не исках да го казвам, но ще го кажа. Най-малкото, което има песни като, да кажем, Милко Калайджиев, примерно Бръмчалка или Тя е само 8-ми клас. Това не е окей. Да не говорим, че по закон в България, фактически, ако едно дете е на 14 години, то може да прави секс с някой на 60. И държавата и обществото са сметнали, че едно дете на 14 години може съзнателно да направи този избор. Само ще вкарам някакви данни в цяла Западна Европа, Щатите, Русия, включително. Там е 16, ако не се лъжа. В Турция е 18. И все пак те са малко по-консервативна държава, но има други държави, в които ти, ако си между възраст, т.е. ако имаш 14 години, можеш да бъдеш само с човек, който е до 17. Ако вече е пълнолетен, т.е. 18, това вече се води педофилия. Нали, ние в България нямаме това нещо, нямаме регистър на педофилите, нямаме реална превенция на педофилите, защото педофилията не е то не е фетиш. Нали, то е болест, то е психично отклонение, то не може да се излекува, няма излекуван педофил. То е само, че да излекуваш някой от шизофрения или от Паркинсон. Това няма как да стане. Но и те са хора.
Фактически те са хора и тук вече идеята е доколко те могат да се сдържат и доколко с тях се работи. Защото ние не можем да обвиняваме един човек, че се е родил по този начин. Нали? Както не мога да го обвиняваме, че има шизофрения. Но тук идеята е този човек да не наранява другите. А в България ние имаме проблем с луди съседи, но и такива, които да кажем си наводняват апартамента, чупат, нали, макашито, дето беше много известно преди време. Как можеш чупиш по този начин един апартамент? И то вътре смърди, и той диша лепило, нали, гнус голяма. И ние за тия хора не се грижим, нали, какво става реално за хора, които причиняват някакви вреди. Както и да е. Така, почнахме много, много черно. Влизаме веднага с по-свежата новина. В Народното събрание пребиха целия въздух. Нали, много тежко набиха въздуха. Стана скандал и побои. Там всичките медии гръмнаха. Шок, ужас, скандал, патакламайди, какво се случи реално погледнато. Радостин Василев, който е председател и лидер на партия МЕЧ. Да кажем, Радостин Василев е доста краен действащ човек, така ще се изразя. В смисъл, той като каже, че нещо ще го направи, той го прави. Той от малкото хора, които наистина не им дреме, което си има някакви плюсове, но според мен в една такава институция да правиш такива глупости не е много допустимо. И по принцип е доста краен човек, но Радостин Василев се е сбил с Гюнай Гюнай, който е депутат от ДПС Ново начало, като повода за цялото това нещо, според Радостин Василев, тъй като имаме само неговата позиция на този етап, вчера или онзи ден имало някакво интервю или някакъв подкаст, който Радостин Василев е казал, че такива депутати като Гюнай, които са едва ли не мигранти, които не говорят български, са някакви дюнерджи, са станали депутати с купени гласове. След това този конкретен депутат е видял Радостин Василев в зала, обяснява му в продължение на една минута някакви простоти, псовни, или го е псувал и го е обиждал и така нататък. Накрая нещо му е тръгнал по-близо и Радостин Василев му изшути един, точно като кон, ама такъв седнал, нали? Той е седнал на стол, вдига си десния крак и просто му избил един шут в стомаха и в гърдите. И след това нещо там тръгват леко да се позаяжат и Радостин Василев замахва с десен прав, не, ляв прав всъщност, ляв прав, но пропуска и там вече ги разтърват и така нататък, т.е. целият скандал приключва и това е боя. Това е боя. Като след това Радостин Василев излезе пред медиите, обясни как едва ли не това е само началото, те с тия хора така трябва да се държат. Аз лично не подкрепям агресията в нито един случай, независимо срещу какви хора е. Сега дали ще е успешна стратегия, тепърва предстои да разберем, все пак да не забравяме, че сме вече в изборна кампания, по един или по друг начин, така че може би той човек си прави цирк в момента или си прави някаква кампания, ще разберем. Тъй като според мен, ако това е единично събитие, значи е било така за медиите, но ако се повтори, това вече е по-притеснителното. Като нещо, което ми направи много силно впечатление, след като вече те се разтървават, те така си тръгват и Гюнай, депутат от ДПС, Движение за права и свободи, партията на Пеевски, който Пеевски каза, че защитава всички малцинства, българи, мухамедани, роми, помаци, турци, еди какво си. И Гюнай извиква на Радостин Василев, цитирам, ей мангал. Ти да кажеш ей мангал, като обида, при положение, че трябва да ги представляваш тия хора, е най-малкото цинично. Не искам да навлизам в конкретика, но ако истина отворете си, спрете подкаста, отворете си Google, напишете Радостин Василев и Гюнай, просто вижте за точно 10 секунди как са се сбили. То е смешно, те са един ритник, един опит за удар и после намерете с ним как изглежда Гюнай. И точно този човек, който наистина малко прилича на Дюнер и на Дюнерджия, между другото, едновременно. Те в ДПС май всички не могат да скачат, но това е друг въпрос. Просто си го отворете и вижте как може човек, който изглежда по този начин, нарича някой друг мангал. И то като обида. Тук, нали, смисъл, той ги представлява тия хора и ги обижда. Както и да, това е невероятно, нали, все едно, че... Айде, сега няма да дам други примери, но всички се сещаме.
да не ме банат от някъде. Продължаваме нататък с един пост на Явор Божанков, който е така горе-долу от днешния следобед и ще го изчета. 9 часа сутринта Пеевски отваря музей на сглобката. 10 часа ИТА на ДПС, БСП и ГЕРБ се връщат към бюджета и обвиняват ПП за нещо си. Това е написал Явор Божанков. 10:30, т.е. 30 минути по-късно. Тези партии се отказват за пети път от бюджета, отново обвиняват ПП, ДБ. 15 минути по-късно БСП в изявление пред медиите говорят за бюджета, но не знаят, че ДПС, ГЕРБ и Има такъв народ са се отказали от него. И какво се случва? Тук сега малко обяснение, което е за мен това е абсурд на българското право. Значи има сега предложение в Народното събрание, което се гласува на тъгъдък, но се гласува да има удължение на бюджета. Тоест какво се случва? Държавата миналата година е предвидила ние колко да харчим тази година. Когато ти не направиш това нещо пък за следващата, това означава, че ти следващата година нямаш бюджет. Тоест ти, най-просто казано, това е всеки един човек, който, да знам, има някакви пари и не си ги смята и просто каза, аз имам някакви пари и това и така си караш. Обаче държавата не може така да си кара. Държавата си планира. И какво случва, когато ти нямаш бюджет? Може да гласуваш удължение на бюджет. Тоест, сегашния бюджет да продължи и следващата година по същия начин. Общо взето звучи адекватно. Защото другия вариант е по-опасен. Другия вариант е колкото се събере, толкова се харчи. Това означава, че ако има някаква тежка ситуация и България трябва бързо да изтегли заем, се води незаконно и ние не можем да го направим. Затова се правят тези удължения. Ти си вкарал удължение на бюджета, което е все едно, че нов бюджет. Същевременно, обаче от ГЕРБ, така управляващо мнозинство, ГЕРБ, ДПС, ново начало, БСП и Има такъв народ, те също са предложили пък стария бюджет, първия, най-лошия, и той да се гласува. Тоест ние изведнъж имаме сега два бюджета, които трябва да се гласуват. Изведнъж те осъзнават какво са направили. ПП излизат в този момент и казват, ние правиме протест, който протест ще е утре, четвъртък от 16 часа. Все още е валиден, все още е актуален. Призовавам, който може да отиде да протестира. Най-вероятно ще са хиляди или десетки хиляди. И след като от ПП обявяват бюджет, явно Бойко Борисов се изплашва, оттегля втория, първи бюджет и казват, че остават само единствено с удължението. Или най-просто, така ще припомня думи на Бойко Борисов и защо казвам, че на този човек наистина не мога да му се вярва и че си променя мнението през няколко дни. Пуснете си или по-миналия, или по-миналия епизод на iCast и точно тогава Бойко Борисов беше казал как няма да се занимава с бюджети, как еди какво си прекъсва. И аз тогава казах, че това е много сериозна война между ГЕРБ и ДПС, защото това означава, че няма да има средства за общините на ДПС. И тогава ГЕРБ беше казал, ние тук спираме всичко, няма с бюджети да се занимаваме, правителство нищо няма да прави, всичко стопираме. И сега изведнъж какво се случва? ГЕРБ днеска внасят бюджета още веднъж, пък го оттеглят, ама гласуват и удължаването на пък сегашния. Какво се случва? Какво правят тия хора? Аз не мога да си го представя ти как може да си някакъв адекватен човек там. Мен ще ме е срам. Мисля, аз даже без да подкрепям ГЕРБ ме е срам от тия хора. Това е като имаше една такава ситуация. Бойко Борисов отива в Австрия. И канцлер на Австрия, който е канцлера, е техният министър-председател все едно, че. И канцлера го пита, Бойко, do you want coffee or something? Което, мисля, че тук е ясно какво си има предвид, но за тези, които не разбират, канцлера го пита, Бойко, искаш ли кафе или нещо? При което Бойко Борисов така се оглежда, вижда една торта и вика, аз имам торта, сахер. Което сахер не е торта на австрийски, а е вид торта. Която даже тортата, която има, не е сахер. Това са такива малки, дребни, невероятни. Няма да припомням, ще го припомня. Ще припомня случая, когато пристигна френския президент Емануел Макрон, ако не се лъжа 2018 беше, и Бойко Борисов му каза, тук всички парле у франсе. Тези, които не говорят френски, ще преведа парле
Ву франсе се превежда говорите ли френски? И Бойко Борисов буквално е казал на френския президент, тук всички говорите ли френски? Не тук всички говорим френски, не говорят френски. Дори не мисля да навлизам в обяснение, да не говориме любимото на Бойко Борисов, дето в едно интервю пак казва, като чуя congratulation Борисов и не слушам нататък. В смисъл, такива хора се занимаваме. Още нещо по-интересно. Така, едни добавки по заплатите. По предложение на Асен Василев е гласувано увеличение на всички заплати, които са в бюджетната сфера след нова година, които да бъдат увеличени с инфлацията за тази година. Тази година инфлацията е между 5 и 6% и за това ще си говорим след малко. Като, много интересно, позицията на Теменужка Петкова. Теменужка Петкова е министър на финансите, тя е от ГЕРБ, много дълги години от ГЕРБ. И тя казва, че това предложение на Асен Василев то противоречи с закона на публичните финанси. Но въпреки това, нейната парламентарна група на ГЕРБ единодушно, без нито един против и въздържал се, го приема. В смисъл, браво. Един цитат, или там едни думи по-скоро, на депутат от МЕЧ, забравих му името, знам, че е юрист, такъв доста възрастен, с побелява коса, но той беше казал в, ако не се лъжа, бюджетна комисия, че госпожа Теменужка Петкова, сегашния финансов министър, е единственият министър в света, който е направил два бюджета, двата бюджета са били отхвърлени, правителството е паднало заради тези бюджети и на всичкото горе това се е случило в рамките на няколко месеца. Не една и съща календарна година. Защото е нормално да направиш бюджети да те... хората да се откажат от теб или да те искат оставката. Тя направи два бюджета. И на всичкото отгоре се опита няколко пъти, 5 пъти да ги прокарат. 5 пъти, ако реално ги броим. 5 пъти искаха да прокарат тия бюджети, които беше единствения възможен. След това стана, че има втори, който е по-възможен от първия, защото първия е наистина невъзможен, а трябвало да е най-възможният. Както и да е, тук толкова са се набутали, нали, че направо това човек искрено да иска да разбере за какво и да реч, той просто не може. И ето тук още едно много забавно нещо. Цитат на великия Делян Добрев. Делян Добрев е този велик герой в ГЕРБ, който направи финансовата комисия тогава 3 часа по-рано, отколкото беше предвидено. И Асен Василев изрече великите реплики, кой позволи това безобразие и тази комисия няма да стане по този начин. Делян Добрев е заявил в пост във Фейсбук, че по време на кабинета Желязков цените не мръднаха. Само дето НСИ, Национален статистически институт, казва, че годишната инфлация е 5%. Което е невероятно сега. А от началото на годината, всъщност точно така, тут пак няма разлика, но годишната инфлация е 5.2, а от началото на годината е 4.8. 5% да го сложим. Което означава, че ако си представим така един българин е изкарал 2000 лева на месец заплата, т.е. той изведнъж вече 100 лева е загубил от тях заради инфлация. Това са 5%. 5% от 2000 са, ако не ме лъжа математиката, трябва да са 100 лева. Но според Делян Добрев това не се случва, а го опровергават всъщност. То е безумно, нали? Смисъл, ти казваш, че не са мръднали цените, което означава, че няма инфлация. Но ти подкрепяш увеличаването на заплатите на държавни служители, които са там с бюджета, с темпа на инфлация. Тоест, ти реално погледнато гласуваш нещо, което не би трябвало да съществува. Това е само че аз да гласувам, да знам. В смисъл, да има толкова сняг в София, колкото има в Сахара. Неговата логика е, че цените не са мръднали. Щом не са мръднали, тогава какво гласува за увеличение с някакъв темп на инфлация, който не би трябвало да се случи, защото цените не са мръднали. А цените между другото са мръднали бая. Защото тук си говорим за 5%, по-шокиращото на цялото това нещо е,
че от НАП и КЗП са санкционирали 65 магазина, които имат така нареченото необосновано покачване на цените. Което по принцип означава спекула. По принцип сега трябва да съм честен, не знам как се получава спекула в една пазарна икономика. Мога да говорим за някакъв картел, но да предположим, че наистина има някаква спекула и така нататък, нали, има някакви злоупотреби с повишаване изкуствено на цените, то тогава това означава, че правителството хем не се справя с спекулата, хем не се справя с инфлацията и хем отрича едното, обаче пък се бори с другото. В смисъл, нали, това са едни такива, как да обясня, това са титани, в смисъл, титан на икономиката, титан на мисълта. Да, и те са направили, тук по данни на КЗП, са направили проверки ще ги закръгля на 600 обекта и са санкционирали 65 от тях. Значи 10% от обектите в България имат необосновано покачване на цените. Сега, това не означава, че всичко в тези обекти е повишено неадекватно. Означава, че някакви стоки просто им е повишена цената, примерно на кашкавал е с някаква надценка, която според държавата не е адекватна. Което между другото е интересно, дали ще започнат да санкционират примерно марки като, да кажем, Philip Plain, защото една чанта или едно яке на Philip Plain не струва 1500 евро. Нали? Но такива подробности. Или ще санкционират ли айфоните, при положение, че производна цена на iPhone е 3 пъти по-малка, отколкото продажната. Такива дребни подробности, които тук дори няма да навлизам. А между другото, две много смешни неща. Днес, или ако не се лъжа вчера, се е провел протест, който да бъде в защита на лева срещу еврото. Българския лев, нали, лъвчето, имаше, какви бяха там другите слогани, аз съм ги забравил вече. Там за национална независимост, левовете на България и така нататък. За лъвчето са отишли 50 души пред БНБ да протестират. Поне едно руско знаме да се бяха взели. Аз ги гледах, те милите хора, даже не знам за какво са отишли. Имаше една публикация във Фейсбук. 1 милион души отиваме да протестираме в цяла България и отдолу пише записани за присъствието 37. И така че едномилионните протести на копейките и на ДПС ново начало виждаме как се случват. Има много неща, които съм изпуснал за мое огромно съжаление, които не знам поради каква причина, просто забравям да ги спомена в подкаста. Примерно по време на протестите, които бяха контрпротестите, интервюират във Враца някакво момче и го питат: вие за какво сте тук? И той вика: ми за оставка на правителството. Нали, че трябва да си ходи правителството. И че не е доволно от бюджета. Някакви други хора там ги питат: вие за какво сте тук? Те викат: ми да разгледаме. Тук виждаме, че има нещо да видим, или какво си еди, що си, да разгледаме, да видим. Те едно и също повтарят. Някакви жени на по 40-50 години държат плакати, едва ли не този кабинет работи за младите, или ние младите искаме да останем в България. И такива неадекватни неща. Чуда се дали да ги коментирам. Наистина аз понякога ги забравям, защото са някакви страшни простоти. Обаче просто е толкова смешно на моменти. Аз искрено препоръчвам, има една страница във Фейсбук, нали, сега ясно, че много хора не ползват Фейсбук, но има една страница във Фейсбук, казва се Копейкин, или другата мисля, че е Капутин, и двете са, нали, очевидно пародийни. Те качват много добри политически мемета. И то даже те не ги правят тия мемета, в смисъл, то меметата сами се правят. Най-вече с протестите на голямото Д, тогава беше скандално. Ама и сега покрай еврото според мен ще има някакви такива вълнения еротични на крайните русофили в България. Това беше от днес. Нямаме повече драми за обсъждане. 17 декември 2025 година, сряда, епизод 15. Както казват по новините, лека и спокойна вечер.